Привет! Samsung B7320 Omnia Pro е Windows Mobile 6.1 смартфон от семейство Omnia. Думичката Pro означава, че устройството е предназначено за бизнес сегмента на пазара на мобилни телефони. Като за начало в комплект разполагате с диск със софтуер и опътване, щипка за колан, microUSB дейта кабел, слушалки и зарядно устройство. Сред по-важните акценти на телефона попадат 2,4 инчов Landscape екран с QVGA резолюция, 256 МБ RAM, 528 МHz процесор, microSD slot, HSDPA, Wi-Fi, GPS, 3,15 мегапикселова камера с SmileShot функционалност и видеозапис с QVGA резолюция, Pocket Office, FM радио, Flashlight, 1480 мАч батерия. Както споменахме, Samsung B7320 Omnia Pro върви под Windows Mobile 6.1. В софтуерно отношение си струва да отбележим Microsoft Exchange поддръжка за корпоративните клиенти и Team Manager приложението, което ви позволява да изпращате SMS или мейл до групи от абонати. Много ни хареса предварително зададените персонализации на началния екран. Те ще ви позволят наистина да разнообразите своя начален екран, като същевременно запазите бързия достъп до най-важните секции и приложения. В сегмента на Windows Mobile смартфони с QWERTY клавиатура без сензорен екран, като директен конкурент се изправя HTC Snap. Snap има по-малко RAM, а знаем, че при Windows Mobile всяка капка системни ресурси е от значение. Плюс това Snap има и 2 мегапикселова камера, докато B7320 има 3 мегапикселова. Виждате, че в Windows Mobile сегментът Omnia Pro има какво да предложи, тъй като форм-факторът на устройството е специфичен и не е толкова разпространен, поне при тази операционна система. Излизайки от графата Windows Mobile, нещата се променят. Такъв форм-фактор имат няколко модела от E-серията на Nokia с Symbian операционна система и доста модели с BlackBerry операционна система. И докато беритът са чувствително по-скъпи, то S71 и S72 дишат във врата на B7320 Omnia Pro. S71 към днешна дата има по-ниска цена, предлага по-слаб процесор и по-малко RAM, но от към User Experience по нищо не отстъпва на Omnia Pro. Това най-вероятно се дължи на спецификите на различните операционни системи и в крайна сметка важно е скоростта и удобството на работа да са на ниво. Така или иначе ние бихме ви препоръчали S71 заради по-ниската цена към днешна дата и страхотния дизайн. Да не говорим, че в ценовия диапазон на B7320 Omnia Pro попада и S72, който има 5 мегапикселова камера, 600 МHz процесор и 3,5 мм жак. Нашето лично мнение е, че при този форм-фактор в сегмента на Windows Mobile Samsung B7320 Omnia Pro е напълно оправдан избор. Ако обаче за миг излезете от полето на Windows Mobile, много е вероятно да попаднете и на по-добри варианти в лицето на моделите от E-серията на Nokia.